Така, здравейте, здравейте на всички нашия приятел Станислав. Сега ще изобличим така. Тук горе, после ще дадем надолу. Така, чат инфо, това е неговата снимка. Друга снимка няма като цяло, за съжаление. Това е неговия телефон. Не знам дали го е сменил. Така, ще го минавам бързо. Давай, казвай какво да правим. Дай да вкарам 20 от най-продаваните продукти и да пробваме. Ще се разберем, аз съм сериозен. Понеделник и вторник ще отсъствам. Давай в сряда заедно да го направим, за да не усера нещо. Виж какво ми изпрати тази жена, която се занимава с рекламата. Така, това са климатици, снимани в обекта. Не съм го пратил на по-сериозна мисия. Благодаря, че питаш. Събирай си ли за понеделник? Карате занаят, не се притеснявай. Ще те бонусирам. Носиш ли това климатика, отиваш при някой стар, гледаш как се правят нещата, може да помогнеш. После пак. Дай да поговорим тези дни, да ми помогнеш да оправим сайта и да се разберем за някакви пари. По колко външни ще ме разнасяш на ден? Да преценя. Кради занаят, защото имаме още 10 дена, предполагам, на този хотел и после почват монтажни. Не дай да почиваш. Като почиваш да крадеш занаят. Аз направо ти предлагам съдружие. Правим сайта, слагаме модели и почваме да продаваме. Не разбирам точно какво ми говориш, но или утре или в други ден ще съм на обекта и ще имам време да говорим. Така. Това е другия колега, али?